Мария Георгиева от Бургас е едва на 29 години, когато чува страшната диагноза рак на дясната гърда. Днес вече е на 33, но продължава да се бори с болестта. През 2013 година гърдата й е премахната. Следва дълъг и изтощителен курс на лечение – химио и лъчетерапия. И в продължение на 3 години след това Мария е спокойна, тъй като всички изследвания са в норма. През месец февруари тази година обаче на кожата й се появява пъпка. Чаках да мине един месец, два не минава и отидах преждевременно на преглед при доктора, обезпокоена. Той като го видя, каза, че трябва да се махне тази пъпка. Подложих се отново на операция, махна и на изследването каза, че болестта се е върнала наново. По кръвен път е тръгнала, на кожата е избито. И аз казах, как е възможно, нали до сега правим и тези всичките изследвания. Казват, не знаят. Божа работа. След редица нередности, които Мария и съпругът ѝ установяват в хода на лечението, обезпокоени и обесърчени, решават да отидат и да потърсят помощ в Турция. Те ме направиха скенера на цялото тяло, беше назначен. И на скенера се установи, че болестта на действително се на много места с лези се избили в врата, в лимфите, в мишниците, под двете, на двете гърди, в коста по средата и в черния дроб. И започнах да се лекувам там. И до сега всяка седмица Мария е на химиотерапия в турската клиника. Направени са и вливания с различни видове лекарства. Претърпяла е и два пъти ембулизация на черния дроб, което е било изключително мъчително за нея. Докторката какво ми каза? С химиотерапията болестта върви, но много бавно. А без химиотерапия ще направо много, много скорострелно ще се развият. Тя ми каза, че от тук нататък лечение ще има винаги. Ние сме длъжни да не се отказваме. Случват се чудеса, аз вика съм свидетел, щом има минимален шанс, ние ще опитваме, ще пробваме различни видове лекарства и се надяваме да излезе лекарството, което твоето лекарство ще е за тебе, което ще спаси. Освен, че е болезнено, назначеното на Мария лечение е твърде скъпо и семейството вече се изправя пред финансова невъзможност да поеме разходите. Ние трябва да имаме, как да кажа, една готовност във всеки един момент за една нова и по-скъпа терапия. Не знам дали е подходящо да се говори в цифри, но като пример мога да кажа, че в последните 7 месеца най-малко на месец не струва около 10 000 лева това лечение, за да продължи. Колко ще е успешно, наистина дори докторите не могат да кажат. Единственото, което дава сили на Мария да продължи напред и да се бори с коварната болест, е 6-годишният ти син Димитър. Изцяло заради него понасям всичко това. Защо винаги съм вярвала на чудеса и винаги в живота съм голяма късметлийка по принцип. И мисля, че това чудо и при мен ще дойде най-накрая. Просто трябва да се измени този труден път. Въпросът е накрая, че според мен ще има много... ще завърши с щастлив край. Можете да дадете шанс на Мария да се пребори с болестта, като подпомогнете семейството финансово на посочената банкова сметка или с SMS на кратък номер 17777 с текст DMS Мария. Аз съм длъжна и заради тях, заради хората, които вярват толкова много в мен и че се оправя, да продължавам напред. Аз вярвам, че това чудо ще се случи за Мария, за което мечтая и тя, за което е казала и лекарката, че е била свидетел. Вярвам още повече, защото се случва днес на Димитров ден. Сина ѝ е Димитър, тя каза, правя всичко това заради сина ми. Така че тази борба ще е овенчана с успех. Сигурна нека не е само заради него и заради самата нея, нека да помогнем. Да, една хубава млада жена, нека и помогнем.